Здравейте, аз съм Ирина Тилова. Здравейте, аз съм Теодора Баракова. А вие сте Спейка подкаст. Така, Ирина, как... Добре. Здравейте, аз съм Ирина Тилова. Здравейте, аз съм Теодора Баракова. А вие сте Спейка подкаст. Така, Ирина, какво е пейка? Ами пейка всъщност е съкращение от политика, Европа, изкуство, култура и аз. Които са важни неща за нас, защото гражданското участие е основно за функционирането на социума, както и коментирането на европейските въпроси. А от друга страна изкуство и култура, защото това са нещата, които ни позволяват за момент да се отделим от сивата реалност и да се почувстваме истински хора, както казва Благолаш от разказа Косачи. И всички тези теми са обществено важни и лично важни за нас. А от друга страна, подкаста се казва Пейка, защото често сядаш на пейка с приятели и си говориш за какво ли не. Както ние тук ще си говорим за какво ли не. Да. Така, Ирина, представи се с няколко думи. Добре, Теодора Баракова ще се представя. Освен, че името ми е Ирина Тилова, аз съм кръстена на баба ми, която също се казва Ирина Тилова, и на гръцки името Ирина означава мир. Отделно от това обичам да пиша и се интересувам от култура, изкуство. Мамка му. Какво правим сега? Давай. Няма да почваме 100 пъти, защото вие винаги се нещо объркате, ама няма кога да режем много. Започна винаги като объркаме отново изречение. За момента. Кажи, че се казваш Ирина. Освен, че Тилова, пак е кажа. Тилова. Освен, че се казвам Ирина Тилова, съм кръстена на баба ми, която се казва също Ирина Тилова, и нашето име Ирина всъщност от гръцки означава мир. Освен това, обичам да пиша и съм русалка. Как така си русалка? Ами, имам сертификат за плуване с моноплавник и така се превръщам в русалка, като си сложа моноплавника и опашката. Някой ден задължително трябва да се превърнеш в русалка пред мен. Да. Обещавам ти. Ирина забрави да каже, че и двете сме европеистика, студентки по европеистика, учим заедно и също така сме съученички от 18-то СУ в София. Така, сме съученички в 12-то СУ в София. 18-то казах? Втори път казах. 12-то. О, Боже. Не се разсейваш тук, нали, на микрофона. Добре. Също така сме съученички от 18-то СУ в София. Учили сме в различни паралелки и 4 години не сме се запознавали до първия, така да го кажем, учебен ден студентски. Аз съм Теодора Баракова, на 19 от София. Обичам да спортувам, обичам да ходя на театър и много се интересувам от сухи теми като политика. Да. И аз след като се запознах с Теодора Баракова, почнах и аз да се интересувам от сухите теми. И всъщност... Докато Ирина от време на време ме изкарва и ми показва някоя книжка. Да. Взаимно си помагаме. Да, и аз бих казала така. Но сега идва време за много сериозни въпроси, които сме подготвили. Да, чакай. Трябва да обявим името на рубриката. Да, името на рубриката ни е от нашата пейка. За вашата пейка. И така. Сега е конкретно само нашата пейка, но все пак въпросите все още са важни. Ирина, коя е твоята любима пейка? Ами, колебая се честно казано. Много харесвам пейките пред философски факултет, защото там си имаме и специална европейска пейка, която е боядисана в синьо и жълто и се отличава от всички други пейки. Аз искам да си призная, че на европейката съм сядала точно 2 или 3 пъти, докато до нея съм сядала всеки ден. Да, ами аз сядам по-честичко там. Хубава пейка, трябва да пробваш да сядаш на нея. Добре. Да. Другата пейка, която много харесвам, е в градинката над подлеза на Софийския университет, където се намира паметника на Климент Охридски.
И пейката е така по-в края на градинката и я огрява слънцето много хубаво и всеки път, когато седна на нея, се чувствам все едно съм на морето и събирам се. Страхотно. Да. Моята любима пейка е една малка пейчица, която преди доста години вече станаха. Построих с мои приятели в детството си в квартал Люлин. Тя не е нищо специално, но пък сме я направили ние. От сърце. Да, от сърце. Да продължавам с много сериозните въпроси. За какво си говориш, когато седнеш на пейка? Все още, когато седна сама на пейка, за нищо не си говоря. Наистина се надявам. Да, но когато седна с теб на пейка, си говорим за обществено важни теми и напоследък и с другите ми приятели, когато седнем на пейка, си говорим за обществено важни теми. Случва се понякога да си говорим и за... Значи, драги слушатели, както разбираме, Ирина си говори само за обществени важни теми, да, когато седна на пейка. Никакви клюки въобще. Не. Въобще. Да, като излезем и седнем, ще ми обясниш как това действа. Да, точно ще ти разкажа всичко. Добре. Следващия ни въпрос е кое е последното културно събитие, на което си била? Всъщност, ние двете бяхме заедно там. Бяхме на рождения ден на студентски клуб на политолога в ректората. Беше много хубаво събитие и бяхме с други наши колеги. Ти стигна малко по-рано. Аз си тръгнах рано и не знам колко е било хубаво събитието, дали е било по-хубаво без мен. Не вярвам, но... Не. Но добре, щом казваш, че е хубаво. Да, може би това е моето последно културно събитие, но ти ми беше разказала и за една литературна разбирка четене напоследък. Да, едно литературно четене. Бяхте поканила, драги слушатели, аз бях поканила Теодора Баракова като моя много добра приятелка да дойде да слуша моите писания, но тя ми отказа. Аз ще си призная, аз заспах, исках да се наспа. Защо не си спала другите ни? Точно тогава студентски живот. Да, съжалявам. Напоследък правя много неща на пейки и нямам сила. Да, като снимки на пейки, разговори на пейки. Да. Така, продължаваме с много сериозните въпроси. Не може да се смеем толкова. Колко често се информираш по политически теми, Ирина Тилова? Теодора Баракова, благодаря ти за въпроса. Сега ще ти отговоря последния начин. Преди да се запозная с теб, ми се случва по-рядко, сега ми се случва по-често, тъй че ти си ме инфлуенснала до толкова, че аз всяка сутрин като стана да проверя новините. Да, виждате ли каква, може би така ужасна приятелка съм, тормозя приятелите си, но сега малко по-сериозно смятам, че наистина е важно да се информираме и аз лично го правя много достъпно. Чрез социални мрежи като Instagram и TikTok, следвайки някакви за мен качествени медии. И така ти отнема една секунда от ежедневието. Да, така е. Между другото, и аз по този начин се информирам по-често, защото е доста достъпно. Да. Много е хубаво да си отвориш Instagram и освен снимката на моята приятелка Ирина, да видя и какво е станало в геополитиката. Да, какво е казал Бойко Борисов за Христос. Да, например. Но продължаваме с следващите въпроси. Ирина... Чакай, нека аз да ти задам последния въпрос. Добре, съжалявам. Моля те, и аз съм ги писала с теб. Добре, Теди, последния въпрос от нашата рубрика е: да. Трябва да си избереш една дума от следните: политика, Европа, изкуство или култура, и моля те ми обясни защо си избрала съответната дума. Страхотен въпрос, много хубаво сме го написали. Бих казала, избирам си Европа, защото според мен Европейския съюз и същността на Европа събира останалите неща, политика, изкуство и култура, и им позволява, даже ги насърчава да се развиват по възможно най-добрия начин. Да, така, права си, много си права. Ти коя думичка би си избрала? Аз противоположно на теб бих избрала култура. Не. Повече няма да има подкаст. Да. Аз бих избрала културата, защото смятам, че културата също е събирателна за всички тези неща и в зависимост от
ситуациите в момента и така нататък, културата доста често се мени, т.е. политиката и културата са пряко обвързани. Да, културата бих казала, че доста често бива пренебрегната. Да. И затова искаме да й отдадем специално внимание в нашия подкаст. Както и на политиката, разбира се. Да. Което ще се случи в следващите ни епизоди, които ще намерите в Spotify. Там се пишем BakerCast. И до скоро. Моля, последвайте ни в всички социални мрежи, които имаме. За момента това са Instagram и Facebook. Peyka.cast. И YouTube имаме. Да, имаме и YouTube. Peyka.cast. И навсякъде сме Peyka.cast. Благодарим. Благодарим, до скоро. До скоро.